в то. Айде, миличка. Здравейте, дами и господа! Тук се намираме в града Луковит, град Луковит. До гимназия сме. Виж какво прави Гунди майстора тук. Кажи нещо, Гунди, за твоята жена. Ще има ли пари до вечерка? А? Да. Така, може взимаш парите на германците тук. Да. Ти носят парите, ти ги взимаш тук. Това е живот. Човека за 100 човека. Взема парите на германци си бокале германтора. Авентър пускам България. Бокале джантър, бокале авентър герман. Бог да те благослови, Машо. Нека Бог да благослови всеки един, кой гледа този клип. Идва 2026, дами и господа. Нека да има любов между вас, живот да има. И най-много работете, защото работа красив човека. Ако работиш, ще имаш пари. Ако не работиш, няма да имаш. Така, вечерно съм работил с този човек тази работа. С моя принц Гунди майстора. Защо му викат Гунди майстора? Човека за 100 човека. Гунди, Бог да ти благослови. Мъжо, Бог ми е благословил с тебе. Бог ми даде мъж, благословен от Бога. Работи, пари скара и дава се на мене. Зелените гущи ери. Колко евро ще ми даваш, бе, Гунди? 50 евро. 50 няма, ама 60-70 евро. Мъжо. Да. Само така, мъжо, работи. Идват празници, идва Коледа, идва Нова година, идва Василов ден, посемка идва Велик ден, посемка идва Георгиев ден. Нека Бог да благослови празника, нека Бог да благослови Нова година и нека Бог да благослови нашия град Луковит, да има мир и любов и спокойствие. И носете Бога в сърцата, защото последни времена живееме, дами и господа, брати и сестри. 21 век сме. Това е живота тук. Да работиш, да скараш, да едеш, да има на масата. Това, с труд и с пот. Кой ми гледа да е жив и здрав, и нека Бог да благослови, и нека Бог да благослови вашите внуци, вашите деца, вашите домове, вашите финанси, така да работите, да се научите от Гунди майстора. Кажи нещо, бе, ей, стар бухал. Кажи нещо, бе, принц мой. Ало, кажи нещо тук.